Човешката история се определя от войните. А войните – от хората, които ги водят. Можем ли да създадем по-съвършен човек? Някой го създаде. Програма Агент беше основана през август 1967 от мъж на име Пьотър Литвенко. Целта й беше да създаде съвършената машина за убиване. Човешки същества без емоции, или страх, или угризения. Нарекоха въпросните субекти агенти. Програмата постигна успех. Но създавайки хора без човечност, Литвенко беше жертвал съвестта си. Той впрегна гениалния си ум в задачата да изчезне безследно. Страхувайки се от изобличение, правителството прекрати програмата, а оцелелите агенти се стопиха в сенките. Осъзнавайки потенциала на програмата, мнозина се опитаха да я подновят. Всички се провалиха. Затова се заеха да открият човека, който можеше да успее. Възложиха задачата на доктор Алберт Дел Риего, безскрупулен и способен човек. Но Литвенко просто беше изчезнал и дори и той не можеше да го открие. И все пак, на шестата година от началото на издирването, Дел Риего направи неочаквано откритие. Една снимка, която щеше да се окаже ключа към намирането на Литвенко. Никой не си беше представил, че в крайна сметка всичко щеше да се сведе до едно малко момиче. Залцбург, Австрия. Изследователски център на Синдикат Интернешнъл. Германия. Установена прилика. Господине, има съответствие в кадри от Германия. Сверяваме с базата данни. Изчисляване на съответствието. Катя Ван Ди с 87% съответствие. Качване на вирус. Внимание, евакуирайте сградата, не използвайте асансьорите. Запази файловете и замахай. Господине, де тръгваме? Как стана така? Не знаем. Активирано проследяване. Коли А, Б и С. Местоположение на убежището. Варианти за маршрут. Коли А, Б и С. Коли А и С. Разберете кой ни саботира. Искам отговори. Последна информация. Поисках информация. Попитах за статуса. Що
Считам се за поласкан, щом някой плаща за смъртта ми. Не плаща. Знаете ли, веднъж преследвах агент. 4 седмици. Беше най-сладкият ми улов. Работодателите ви се опитват да подновят програма агент. Искате да ги спрете? Закъсняхте. Вече хванахме Литвенко. И сега работи върху следващото поколение. Не работи, защото не сте го открили. Къде е Катя Ван Дийс? Имплантираха ми чип. Тук. Ако сърцето ми спре, охраната ще нахлуе през вратата. Аз съм ви нужен! Не. Нужни са ми само части от вас. Информацията, която търся, е на две места. В секретната ви база данни и в главата ви. Откриха я в Берлин. Само това знам. Добре. Доклад 517. Код за достъп G211257. Благодаря. Не можете да откриете призрак. Мога. Хитмен. Агент 47. Сингапур. Централа на Синдикат Интернешнъл. Да. Дел Риего е мъртъв. Какво стана? Вероятно е бил агент. Дел Риего беше съвсем близо до жената. Открийте я преди агента. Берлин, Германия. Трябва да е бил в Берлин между 89-та и 90-та.
Сигурно има документи и заплатени данъци за найеми. Не знам името. Но е бил на 49 или 50. Рус, 174 см, 75 кг. Това е той. Съжалявам. Без име или адрес? Няма как да ви помогна. Ако е изчезнал, по-добре идете в полицията. Не искат да ми помогнат, затова съм тук. Само ми обяснявате какво не можете. Разберете, че през последните 25 години в Берлин са живели милиони души. Не мога да преровя всички досиета заради вашия загадъчен мъж. 19 467 000, 62,2% славяни, 49,2% мъже, 1,2% 50 годишни, т.е. 71 291 души. Това вече е нещо друго. Не мога да ви помогна, госпожице. Кой е той? Мъжът, когото търсите. Какъв ви е? Не знам. Мадрид, Берлин. Към или от? Всички, които идват тук, бягат. Или към нещо, или от него. Виждам много бегалци като теб. Мислят, че новият паспорт им дава нов живот. Не струва. Идеален е. Лентата е демагнетизирана. Ще ме отведе право в затвора. Плати допълнително. Или да разглася, че продаваш буклуци? Внимавай, момиче. Светът е опасно място.
Полиция, Берлин. База данни. Южна Африка. Руска федерация. Открито съответствие. Сто процента съответствие. Четиридесет и седем, Даяна, имаш компания? Кой? Актив на синдиката. Име неизвестно, технически данни неизвестни. Открил я е. Значи е способен. Не колкото теб, ще се справиш с него. За 48 часа трябва да убиеш и двамата. Александерплац. Дилантин. Александерплац.
Прощавайте. Не е редно да се краде, нали, Катя? Нали се казваш Катя Ван Дийс? Или? Ченгели си? Не. Но знаеш името ми. Аз съм Джон. Джон Смит. Да те черпя кафе? Не искам. А да живееш? Искаш ли? Разкарай се или ще викам. Все едно му е. Иска да те убие, Катя. Мога да го спра. Знам, че не ми вярваш, но само виж как се движи, виж сенките под палтото му, виж очите му и кажи, че е лъжа. За какво му е да ме убива? Търсиш човек, когато не можеш да откриеш. Знаеш ли къде е този човек? Не, ти знаеш. Какво да правя? В северния край на долното ниво има отключена служебна врата. По коридора и по стълбите ще излезем на задната уличка, където ще ни чака кола. Бягай! Давай! Франко, идвам към теб. Бързо, бързо! Къде е агентът? Следва ни, давай, давай! Рани ли те? Кои сте вие, за Бога? Катя, не се бой! Той е изпратен, за да те пази. Корпорацията Syndicate International ме изпрати да те пазя. От кого? От агент 47. А единственото между него и теб съм аз. Ако не правиш каквото ти кажа, ще те убие. Хайде! Тук ще бъдем в безопасност. Посолство на Съединените американски щати. Чантите за проверка, моля. Горе ръцете! Пусни оръжието! Лягайте на земята! Не мърдайте и двамата! Дай белезниците! Хайде! Води ги! Идвайте с мен, живо! Вземи чантата! Хайде! Госпожица Ван Дийс, нали?
Защо сте тук? Приятелят ви мълчи. Не ми е приятел. Не го познавам. Добре. Поне знаете ли защо използва огнестрелно оръжие пред посолството ми? Мисля, че някой се опитва да ме убие. И Джон се опитваше да ми помогне. Убиецът има ли си име? Какво има, госпожице? Госпожице Ван Дийс. Идва. Под дяволите. Стой! Горе ръцете! Сандърс? Блазер R93 LRS. Поръчков за дясна ръка. Оптика 4 до 24 на 50 и... Мек спусък. Добро оръжие. Дай ги. Почти колкото двата пистолета и необикновените ножове, с които сте влезли. Обичате ли загадки? И аз не обичам. Даже ги мразя. А вие, приятелю, за мен сте загадка. Търсих ви по снимка или отпечатъци в цялата ни база данни. И знаете ли какво открих? Нищо. Е, да започнем с името ви. 47. Това не е име. Не. Но е моето. Добре. И какъв сте вие, господин 47? Убиец. Убиец, ясно. И кого сте дошли да убиете тук? Държите една жена. За пръв път чувам. Обичате ли близките си? Близките си? Да, жена си и двете дечица. Обичате ли ги? Не говорим за мен, а за вас. Не, говорим за живота и смъртта. Питах дали ги обичате. Добре. Май трябва да започнем от начало. Обичате ги. Затова трябва да ме пуснете. Чуйте ме добре, господин 47, или както там е скапаното ви име. Тази история може да приключи по много начини, но бъдете сигурен, че няма как да завърши по начина, по който вие си мислите. Както аз виждам нещата, вие сте заключен тук с мен, а оръжието е у мен. Не. Господин Сандърс, вие сте заключен с мен и ми донесохте оръжието. Готов ли сте да умрете за децата си? Стой! Да тръгваме. Дай ръка. Двама са подозрени. Мъж и жена са избягали от стай за разпит първа и втора. Въоръжени са. Действайте внимателно. Хайде, хайде, бързо! Сержант, всичко наред ли е? Сър? Бързо, бързо!
Излизай! Бързо! Ще ми кажеш ли какво става? Обясни ми, за Бога! Мъжът, когото търсиш, се казва Пьотър Литвенко. Кой е той? Баща ти. Разкажи ми за него. Знам малко, че е генетик, експерт по човешка биогенетика и създател на експериментална програма. За какви експерименти? Създавали са убийци. Как така? Моделирали са хора чрез подобряване на конкретни гени. Резултатът бил по-силни, по-бързи и по-интелигентни хора. Лишили ги от болка, страх, дори и любов. Наричали ги агенти. Баща ти бил сред водещите учени по програмата. Шегуваш се. Добре, а какво ще имам аз? Защо искат да ме убият? Crichton Technologies поднови програма агент и създава агенти като 47, а може би и по-опасни. Смятат, че чрез теб те ще открият баща ти. Не разбирам. Баща ти знае слабостите им и как да ги спре. Катя! Хотел Франке. Как си? Зле. Джон Смит ли се казваш? Брайан. Поне не си агент 46. Да, той е друг. Ела да видя. Ще се оправиш. Така ли? Съжалявам. За какво? Че ти казах кой е баща ти. Каза ми истината. До сега никой не го беше правил. Защо мислят, че мога да го намеря, Джон? Няма значение. Има. Кажи ми, какво знаеш? Знам, че си в опасност. Много е важно да се криеш. Моля ти, се крия се цял живот. Кажи, какво знаеш? Упълномощен съм да те закрилям, Катя. Не да откривам баща ти. Не го прави. Длъжна съм. Добре. Покрай баща ти открихме един документ. Пишеше, че те... Какво ме е? Че те е променил. Как ме е променил? Подобрил е способността ти да оцеляваш. Според нас за това се криеш. За това толкова време си останала незабелязана и за това си оцеляла толкова дълго. И за това вечно ме е страх? Да. Боже, смятат, че знам как да открия баща си. Какво е това? Животът на баща ми.
Какво друго знаеш за него? Нищо повече. Не може да е нищо. На колко години е? На 72. Къде е роден? В Украина. Здравно състояние? След 40 му откриват ревматоиден артрит. Значи е някъде на топло. Друго? Рак на белия дроб. Последно е видян в болница в Сеул през 2011. Участвал в някакви клинични изследвания на терапия с инхалация на наночастици. Бил е в трета фаза. Значи, не му е лесно да пътува. Има ли пари? Така смятаме. Топло място с най-съвременни болници, някой град. Хобита? Какво е обичал? Орхидеи. Бил е експерт по орхидеи. Джон, какви езици е знаел? Английски, руски, мандарин и тамилски. И тамилски? Майка ти е била от Шри-Ланка. Знаеш къде е, нали? Катя. Каза ми, че искаш да го намерим, но за да мога да ти помогна, трябва да ми кажеш къде е. Изгубихме жената. Нали уж ми каза, че вашият Джон Смит ще се справи? Подценили сме агента. Открийте Литвенко на всяка цена. И все пак, по-добре жената да умре, отколкото агентът да открие Литвенко преди нас. Катя? Катя. Знаеш ли защо си жива? Реших да не те убивам. Те ще те убият, след като ги отведеш при баща си. Какво знаеш за баща ми? Каквото знаеш и ти. Избирай, Катя. С тях или с мен. Защо да ти вярвам? Не си длъжна. Просто вярвай на спомените си. Дай ми ръка. Помниш ли деня, в който избягахме, Катя? Лабораторията на баща ти, обиколките с колата. Не се бой. Последния път, когато видя майка си. Не, не, не! Бил си там? Да. Участвахме в една и съща програма.
Тръгвай, бързо. Тичай. Слез долу, моля те. Татко! Ти ще оцелееш. Защо ме е изоставил там? Открий го и го попитай. Отвържи ме. Имаш много да учиш, а няма време. Отвържи се сама. Много се забави. Не знаех, че е тест. Всичко е тест. Тези хапчета ти пречат. Ей, трябват ми. Трябва ти свеж ум. Не се бори с това, което си. Какво съм? Труп, ако не спреш да питаш. Какво съм? Ти си като мен, но по-съвършена. Глупости, аз съм Катя Ван Дис. Къде научи френски, испански и мандарин? Как се измъкна от въжето? Програмирана си. И не си Катя Ван Дис, а Катър Ван Дис. 90 на френски. 43 версии по-добра от теб. Знаят ли? Ако знаеха, щеше да си мишена. Да тръгваме. Щом искаш да намерим баща ми, защо ме простреля? Не те прострелях, маркирах те. Много са. Ако убия един, ще ни се нахвърлят. Какво да правим? Да избягаме. Не. Потисни страха и се изправи срещу заплахата. Баща ти те е програмирал с изключително съвършенство на слуха и зрението. Обработваш тези данни и предвиждаш заплахата. Хайде, предвиди я. Катя? Зона 4, къде? Катя. Сега. Искам да се покажеш. Защо? Ще ги привлечеш. И ще ме убият.
няма да те убият. Искаш ли да видиш баща си? Довери ми се. Виждам едната мишена. Напредвам. Здравей, Катя. Ще попитам само веднъж, къде е баща ти? Почитател съм ти, 47. За мен е чест да се запозная с легенда. Не ставаме ли легенди след като умрем? Ти си мъртъв. Но още не го знаеш. За мъртъв се чувствам доста добре. Почти колкото теб. Така ли? Да, но аз съм необикновен. Да видим. Забавно, а? Кажи, че съм по-добър. Кажи го! Не си. Пропусна. Напротив. Той допусна грешка. Държеше те на мушка. Не стреля. Искаше да знам, че ме е победил. Какво е това нещо? Хората не се разхождат с 4 куршума в себе си. Подкожна титаниева броня. Инжектира се в течно състояние, гъвкава и много здрава. Нервната му система е изключително бърза. Чувал съм за експериментите на компанията, но... щом са създали него... Сега вече ще ми кажеш ли къде е Литвенко? Закълни се, че няма да му направиш нищо. Чакам. Добре, кълна се. Даяна, чули? Чух. Искам връзка с обекта. Ако ме излъжеш, ще те убия. Не съм лесен за убиване. В Сингапуре. При централата на компанията крие се под носа им. Да. Даяна, веднага тръгвай за Сингапур. Заминавам. Да,
Литвенко е в Сингапур. И те идват. Идват. Сканирайте входните точки. Слушам. Сингапур. Компанията следи камерите, нали? Следят всичко. Би ли подържала? Благодаря. Как се справяш с това? Рискуваш, действаш неочаквано, не се отпускаш, всяко действие има причина. Какво значи това? Якето и чантата. В момента означава отбягвай камерите. Добре. Знам, че много се забавих. Един въпрос. Като теб ли ще стана? Бомби. Молци. Обожават италианска вълна. Целта засечена. Беше ли болезнено? Да. Всички ли... Дават ни баркод при раждането. А номерът? Щом станем агенти. Ще отида около 9 часа, когато орхидеите се разтварят. Знаеш, че умира. Рак на белия дроб. Вече използва инхалатор.
Ти човек ли си? Просто Джон каза, че не усещаш страх и угризения. Вярно ли е? Вярно е. А любов? Само каквото ми трябва. Какво значи това? Че в този занаят понякога е по-добре да не чувстваш. Не говоря за занаята. Мисля, че лъжеш. Не вярвам, че който и да е може да изключи страха или любовта. Или си човек, или си нещо друго. Какво си? Мен ли питаш или себе си? Не се бори с това, което си. Ще изгубиш. Това ли стана с теб? Бори се и изгуби. Хората се променят. Не възлагай надежди на мен. Безсмислено е. Имам задача. Каква? В момента трябва да спя. Когато се притесня и не мога да заспя, разглобявам. Извинявай. Повече не го прави. От компанията ли бяха? Не, наемници. Твои приятели? И компанията не знае, че сме тук. Смъртта ни е поръчана, как мислиш? Вземи. Гледай да не го разглобиш. Робърт, спокойно. Мирише странно. Как ни откриха толкова бързо? Ти ми кажи. Стига игри. Защо реши, че е игра? Спокойно, Робърт. Камерите на терминала не ме видяха. Не пипай там. Видяла ме онази отвън, до изхода. Ставам доста добра. Не, не мърлива си. Мамо, ще получа удар. Бъди добро, момче. Ето ти инхалатора. Ще ти помогне. Извинете. Откъде го взе? Размени го. За? Ножа ти. Доведете ми Литвенко и жената.
Не биваше да идваш. Знаеш коя съм? Толкова приличаш на майка си. Защо ме изостави? За да те предпази от миналото си. Исках да оцелееш. Нямаше право. Да те изоставя ли? Нямаше право да ме превърнеш в това изолирано и страхливо нещо, което съм. Нека се разходим. Много силно обичах майка ти. Тя беше светлина в един мрачен свят. Повече от всичко друго, тя искаше дете, но не можеше да има. Затова нарушихме всички възможни правила и те създадохме. Знаехме, че ако те открият, ще те отнемат от нас, затова ти дадохме уменията, с които да останеш свободна. Това не е свобода. Може и да не е, Катя, но е нужно за оцеляването ти. Макар да не очаквам да разбереш. Все пак ще те помоля да потърсиш в сърцето си прошка за егоизма на един старец. А ако не намеря? Ще намериш, защото си огледален образ на жената, която обичах. Готов съм да приключваме. Направи го. Няма да те убие. Татко. Ще ме убие. Неизбежно е. Програмиране да убива, това е самата му същност. Не е ли така, 47? Грешиш. Постъпките ни определят това, кои сме. Смяташ ли, че имаш избор? Смятам, че това ни прави хора. Тогава, значи, ти, твоят брат, има на какво да научите баща си. Значи, все пак, май съм ти дал семейство. Бягайте! Пипнахте. Заключете сградата. Давай. Какво искат? Още като мен. За какво си притрябвал на някой? Втори с него. Трети и четвърти, отрежете му пътя.
Засечи го! Че няма на къде да карат. Ляво или дясно? Право напред. Вярвай ми. По дяволите! Затворете изходите! Защо не го застреляш? Има подкожна броня. Успели са да я внедрят? Да. Мамка му, карай по-бързо! Още по-бързо! Няма да успеем. Вярвай ми. До всички екипи. Ще ги хванем в града. Няма край, нали? Уви, не. Никога няма да спре. Кой? Антуан Люклер, председателят на компанията. Ами ако убием този Люклер... Не можеш. Може би ти можеш. Никой не стига достатъчно близо до Люклер, за да го убие. Не напуска защитения си кабинет и никой не влиза вътре. Постоянно е обграден от охрана. 14. Толкова агенти опитаха. Вече са мъртви. Не мога. Хайде, опитай се. Ставай. Съжалявам. Отведи я от мен. Моля те, хайде. Отведи я. Моля те. Не. Моля те, отведи я от тук.
Здравей, докторе. Какво направи, по дяволите? Да се върнем. Имах само него. Трябва да му помогна. Не можеш. Боже, какво безчувствено лай носи. Ще те убия. Редно е, но няма, понеже си слаба. Ти си едно оплашено момиченце, чиято единствена дарба е да бяга. Майната ти. ДНК секвенции, докторе. Бактериофаги в адаптивна мутация. Темпо на епистаза. Транспорт на РНК. Докторе, моля те. Не искам да го правя. Повярвай ми, и ти не искаш да го правя. Затова ми кажи каквото ми трябва. Кажи ми, как се прави агент? Експериментален препарат. Виждал съм как действа и повярвай ми, че не би ти се искало да действа върху теб. Ти си копеле. Знам. Не. Не знаеш. Ти си резултат от посредствени технологии. Неуспешен опит. Предимството на агента не е тялото му, Джон Смит, а ума му. Ти никога няма да го достигнеш. Вливай. Изпращане на координати. За Бога, докторе, кажи ми каквото те питам. Синдикат Интернешнъл. От дяволите. Господин председател, добре ли сте? Не, не съм. Председателят излиза. Викнете охраната му. Спешни служби, моля. Дайте ми местоположение. Втора доза. Може да умре. Би моя. Дявол да те вземе. Председателят. Какво става? Защо извън кабинета? Стига, Джон. Чакайте навън. Всички. Не бой се, Джон. Петя, чуваш ли ме? Ще бъда напълно откровен с теб. Възхищавам ти се, защото си създал нещо неповторимо. По-съвършен човек, който аз искам. Заложих богатството си, компанията и репутацията си.
Заложих всичко на успеха на програмата, разбираш ли ме? Радвам се, че продадох акциите ти. Ти и аз не сме особено различни, знаеш го. О, грешиш. Хората се променят. Не. Не и хората като нас. Избра да си играеш на Бог и това е нещо необратимо. Не можеш да избягаш от същността си. Затова трябва да я приема. Да подновя програмата с теб като ръководител. Да. Винаги си бил страхливец. Шаблонен ум? В най-добрия случай, това отчаяние ти приляга. Ключът към всичко е в главата ти. Ще ми го предоставиш. Кажи ми как да създам агент. Ти не искаш агент. А какво искам? Армия. И няма да ти я дам. Тогава ще умреш. Вече съм мъртъв. Да, но помисли за дъщеря си. Не си я хванал. О, ще я хвана. Все някога. Дай ми каквото искам и ще я оставя на мира. Ако ти дам каквото искаш, няма да има мир. Господин председател. Къде е той? Как е влязал в системата? Не знаем. По реакцията ви съдя, че знаете кой съм. Какво искаш? Да сключим сделка. Не ми трябваш. Грешите. Нали искате знанията на Литвенко, а той не ви ги дава. Ще ви ги дам аз. Как? Прозореца. Искате следващо поколение агенти, но търсехте на погрешното място. Смятахте, че Катя е само способ да откриете Литвенко. Средство за постигане на цел. Всъщност, целта е тя. Точно така. Всичко, което искате, силата, скоростта и интелекта са в нея. Заключени в ДНК-то й. Искаш да я размениш за него? Защо? Защото винаги си изпълнявам договорите. Майната ти! На покрива има площадка. Охранявайте го. Отиваме в паник стаята. Всички екипи на етажа. Не стигат, Джон.
Стой с мен! Пази ме! Толкова много отговори и само един правилен. Какво избираш? Емоциите или дълга? Пожарната дойде твърде бързо, повикана е преди удара. Тоест? Изобщо не е бил в хеликоптера. Изведете ги! Какво сгреши? Аз не греша. Искаше да знам, че ти си по-добрият. Щом приключим, наистина ще те убия.
Майка ти щеше да се гордее. Моля. Нищо. Съмнявам се, че би разбрал. Все едно. Ще я намерим. И аз така мисля. Целта унищожена ли е? Целта Люклер Антуан е унищожена. А другата? Втората цел? 47. Потвърди втората. Люклер. Целта ти всъщност е бил той. Научи ме на всичко само, за да отклониш вниманието. Беше нужно. За да убиеш един човек? Не. За да сложа точка на програма агент веднъж завинаги. Да те освободя. Баща ти те обичаше. Знаеше, че щом научи коя си, Люклер няма да спре. Че ще те залови. Затова постъпи като всеки родител. Умря, за да спаси децата си. Това е мисията ти, нали? Постъпките ни определят кои сме. Сградата е пълна с много добре обучени агенти, които скоро ще се насочат насам. Грешиш. Само един е. Поздрави от Даяна. В главните роли Рупърт Френд, Хана Уеер, Закари Куинто, Киерън Хайнц, Томас Кречман и Анджела Бейби. Режисьор Александър Бах. Сценаристи Скип Уц и Майкъл Финч. Музика Марко Белтрами. Оператор Отър Гуднасон. Звучиха артистите Петя Баджиева, Явор Карайванов, Светломир Радев, Иво Райков, Росен Русев. Преводач Константин Николов. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS. In the city of lights, in the backseat balls and the neon lights. Well, I heard the thunder, I could feel the rain.
Follow me into the jungle.